Изяш. Ще идеш хората. Аз ако те захапя, а? Ами ще разбиеш устата, бе. Чистина. Сни. Моля, звяр. Чакай, ще те направя такова. Дай някой пачан да нищо. Тя ще ми донесе за един парцал. С парцал. Май се изя цялото масло и сега ще често е среден. Наси, хлания за косата. Атай. Как направо много Той добре. не го прави за първи път. Не за четвърти път. Шма да си ви. Или аз си Колко салскова, бе? Галя направо много къде ще правя. Значи пак трябва да го поставя. Ох, извинявам. Обичаш? Да си върши косата по-хубаво, ако искаш.